Добро утро! Епизод номер 779 на сутрешното предаване за менеджери. Аз съм Пламен Петров, а темата за тази сутрин е по-скоро под формата на въпрос, а именно какво трябва да се взима за висока екипна ефективност? Ако вие сте ръководител на екип, какво считате, че трябва да взимате всеки ден, така че да имате висока екипна ефективност, нещата се случват, и това, което трябва, не трябва да се взимат хапченца, въпреки че може би за някои хора пък трябва да се взимат хапченцата редовно, за да има висока екипна ефективност. Но това, което трябва да се взима, е и повод за това, особено когато правим проекти, лидерски програми и стартирайки с 360 градусови замервания и обратни връзки. Т.е. хората си получат информация за това как се справят, да открият някои слепи петна. Обичайно една от основните компетенции на менеджерите, които биват оценявани, е взимането на решения. Т.е. какво трябва да се взима за висока екипна ефективност? Трябва да се взимат решения. И в рамките на този епизод ще ви споделя няколко основни посоки, за които да се замислите, така че на първо място да си дадете сметка вие как измервате качеството на решенията, които взимате, но също така и да можете да подкрепите хората във вашия екип, особено ръководителите на екипи, да взимат по-качествени решения. Нека да ви кажа двете крайности, в които изпадат ръководителите на екипи и които обичайно са, нали, като всяка една крайност, няма здравословни крайности. Истината може би е някъде по средата. Първата крайност е, че взимат решения на интуиция. Само на интуиция. Другата крайност е, че ръководителите на екипи взимат решения на база на прекалено много информация. И тук естествено, т.е. търсят прекалено много информация, искат да проверят или се допитват до прекалено много хора, едва ли не хабят повече време в това да измислят, т.е. не си правят качествено замерване между това колко време да инвестират в търсенето и измисленето на решението. В един момент може да се окаже, че хабят много повече време и са изхабили много повече човеко часове, отколкото дори да, да се провали решението и най-лошото решение да вземат, всъщност цената е много по-ниска. Така че в един момент това, когато цената е ниска, рискът е нисък, тогава може да заложите повече на интуицията, да не прекалявате с допитванията и с търсенето на информация. Но тогава, когато решението с по-голяма, с по-голям риск, с по-големи последствия, плюсове и минуси, тогава се заслужава да му отделите повече време. И тук идва естествения въпрос, по какъв начин да разберете кога да търсите повече информация и да инвестирате повече време в качественото решение и кога по-малко. И ще ви насоча вниманието само към три неща. Т.е. трябва да си измислите някакви критерии. Първият критерий, по който може да си определите колко време да инвестирате в дадено решение, да си отговорите на въпроса дали това решение е възвратимо. Какво означава това? Ще дам два примера. Представете си, че сте на ръба на една пропаст. Тази пропаст е дълбока 100 метра. Другия край на пропаста обаче е на 10 см. Тоест, вие и по корем да паднете, прескачайки тази 100 метрова пропаст, която е само с 10 см ширина, не може да се пребиете. Тоест, вие буквално не може да паднете в процеп, който е само 10 см широк. Но нека си представим, тоест, в този случай, как ще прескочите, колко ще внимавате, няма особено значение. Тоест, не трябва да мислите прекалено много точно как да се засилите, каква траектория на скока да направите и така нататък. Обаче представете си същата ситуация, в която тази пропаст отново е 100 метра дълбока, но другия край на пропаста е на 1,60 м. Тоест, тук, ако не си прецените добре от скока, може да паднете и падането на 100 метрова пропаст може да е невъзвратимо. Ето това имам предвид под това да си дадете сметка дали прескачате 10 см пропаст или 2 метрова пропаст или 1,80 м. Нека това беше първият пример, по който да си дадете, ако рискът и
така, резултатът от взимането на решение няма да бъде фатален, може да си позволите да използвате по-малко данни. Друг пример, който е от моята практика, тогава, когато трябва да взема определено решение, дали е възвратим или не е възвратим, примерно, когато имаме да речем влошаване на отношенията с определен клиент, който забавя плащания, и всъщност дори проблемът не е в забавянето ми тогава, когато са поети ангажименти, които не са изпълнени, и то многократно, и 3, 4, 5 пъти. И в един момент аз трябва да взема решение дали искам да продължа да чакам, да търсим някакви компромиси, или да предам документите на адвокатите, съответно вземането да бъдат събрани през съдия изпълнител. И ако реша да взема това решение, второто, да предам документите на адвокатите, това означава, че не само сега ще спрем да работим с този клиент, ами завинаги. Тоест, ето това е друг пример. Дали се заслужава да чакам, да търсим някакви компромиси, и т.е. предаването на документите за събиране през съдия изпълнител, през съда, е един вид невъзвратимо по отношение на взаимоотношенията с този клиент. И до сега ви дарах, първото нещо беше да видите дали е възвратимо или невъзвратимо решението, и на база на него да си вземете решение колко време да инвестирате в него и събирането на информация и допитване. Другия критерий, другите два критерия, естествено, какви са максимално големите ползи и какви са максимално големите вреди. Тези два критерия се доближават до първия, но са с малко повече детайли, с по-голям нюанс. Но това са нещата, за които има смисъл да се замислите, да обсъдите дали с хората във вашия екип или самостоятелно, просто да си дадете сметка. Това, което се случва понякога, и това идва от устата на някои от менеджерите, с които работим, е, че от една, нали, знаете, че много по-лесно може да видим недостатъците от другите, отколкото от себе си, но това, което се споделя от време на време, е, че другите ръководители на екипи или понякога експертите в екипите прекарват прекалено много време, колебайки се да вземат решение за нещо, което е съвсем тривиално. И истинският въпрос обаче е дали вие, скъпи слушатели, не попадате в същия капан, да хабите прекалено много време да взимате решение за неща, които са тривиални. Защото другия невъзвратим ресурс в работата, е въобще в живота ви, е времето. Тоест цената, която плащате за всяко решение, един от основните компоненти на тази цена е времето, което му отделяте. Така, това беше първото нещо, на което исках да ви насоча вниманието. Двете крайности, прекаляването с търсенето на информация, детайли, допитването, и другата крайност е работата и взимането на решение на чиста интуиция. Казах ви няколко критерия, по които може да намерите златната среда. Искам да ви обърна внимание и на второто нещо, когато стане въпрос, и начин, по който и в лидерските програми каня менеджерите да се замислят по какъв начин оценяват тази компетенция за взимане на решения. Тя има два основни компонента. Първото е самото взимане на решение, т.е. какъв е логическия процес, структурата. Но другото нещо, когато става въпрос за взимане на решения, е тяхното изпълнение. И тук може да се отговорите на няколко въпроса, доколко качествено е изпълнението. На първо място може да се зададете въпрос и към себе си. Доколко, след като сте взели някакво решение, доколко решително проявявате при неговото изпълнение. Тоест, това е един от измерителите, по който може да определите и за себе си, и за хората около вас, доколко те качествено взимат решения. Не само да ги измислят, но след това и да ги изпълнят. Друг въпрос, за който може да се замислите, доколко се страхувате да поемете рискове, за които нямате достатъчно информация. Тук трябва да кажа, че ако искате да имате 100% информация за приземането на дадено решение, това означава, че буквално ще взимате по едно решение на 6-7 месеца. Тоест едва не трябва да спрете. Тоест при всички случаи, когато се взима решение, което е свързано с бъдещето, вие винаги работите с неизвестното. Доколко
сте комфортни с това да работите с неизвестното. Това също е едно от нещо, за което може да се замислите. И тук пак е въпрос на баланс. Ако сте прекалено комфортни с това, ще взимате риск, може би прекалено рискови решения. Но в същото време не трябва да има някаква консервативност, но тя да бъде балансирана и с така, желание за работа с неизвестното. И друг въпрос, на който мога да ви насоча вниманието, е след като взимате решения, по какъв начин ги оценявате? Тоест, дали дадено решение е правилно или не, по какъв начин го оценявате сам за себе си, по какъв начин сте склонен да го оценявате за хората във вашия екип. Нека да ви дам конкретен пример. Мисля, че съм го дал преди няколко години в някои от предишните подкасти. Дали оценявате решението на базата на информацията, която е взето, или на база на резултата. И повечето менеджери определят дали решението е добро или лошо на база на резултата. Това звучи логично, но за съжаление не е най- и всъщност не за съжаление, но считам, че не е най-правилният начин, защото между момента на взимане на решение и момента на появяване на резултата има много променливи. Нека да ви дам конкретен пример и с него ще затворя, просто за да ви провокирам да оценявате и да сте малко по-щадящи към себе си и към хората, с които работите, и да оценявате решенията на база на това какво хората са взели в предвид в момента на взимане на решение, и след това естествено и как са реагирали по време на изпълнението и каква гъвкаво са имали по време на изпълнението на това решение. Но нека да приемем, че да ви дам конкретния пример. Да приемем, че излизате вечер, петък вечер с приятелем, пивате няколко бири и решите да се прибирате. И сега трябва да вземете решение дали да се приберете с колата си или да извикате такси. И очевидно правилното решение е да се извикате такси, ако сте пили 2-3 бири. И вие взимате такси, т.е. взели сте правилното решение, но таксито тръгва и по пътя катастрофира. И вие се оказвате в травматология, в болницата. Т.е. взели сте правилното решение, но то има лош резултат. Взели сте такси и сте стигнали до травматологията. Ако разгледаме същия пример и вземете лошо решение, лошото решение в този случай е с 2-3 бири да се качите в колата и да се приберете сам. Очевидно това е лошо решение, но то може да има добър резултат, защото представете си, пили сте 2-3 бири, т.е. не сте съвсем пиян, въпреки че може главата ви да е замаяна. Пили сте 2-3 бири, качвате се в колата и се прибирате съвсем нормално и безопасно. Т.е. лошо решение сте взели с добър резултат. И виждате ли нюанса тук за това какво прави определено решение? Не е задължително това да е крайният резултат. Решенията следва да се оценяват в момента на взимане, т.е. да се направи преценка към момента на взимането, какви са били обстоятелствата. И ви каня в рамките на днешния ден именно това, да насочите вниманието си как взимате решения, как ги оценявате и как ги изпълнявате. Т.е. на скалата от 1 до 10, доколко сте доволен от собственото си изпълнение, от собственото си взимане и от собственото си качество. Първо към себе си, но тъй като ни е по-лесно да работим върху другите вместо върху себе си, може да и в обратен ред, т.е. да подкрепите някои хората от вашия екип да подобри качеството на решенията си, т.е. да мери златната баланса между интуицията и прекаляването с питането и търсенето на информация, и след това да го направите и за себе си. Това беше за днес. Какво трябва да взимаме за висока екипна ефективност? Ами, скъпи слушатели, трябва да взимаме решения. И не само да ги взимаме, но и да ги изпълняваме. С това ви пожелавам хубав ден и до скоро!